Какво Бог ще изисква от всеки един от нас? За да си отговорим на този въпрос, нека първо погледнем историята на Авраам и Сара. Авраам и Сара са мъж и жена, които са се опитвали да имат дете цял живот. Опит след опит, изпадайки в тъга, гняв, отчаяност. Десетки години по-късно, Бог всъщност им обещава, че ще им даде дете, когато Сара е на 90 години, а Авраам е на 100 години. И в крайна сметка те наистина го получават. Ражда им се син, когото те кръщават Исаак. Един ден Бог казва на Авраам: Авраме, вземи едничкия си син, когото ти обичаш, и го принеси в жертва в една от планините, която аз ще ти кажа. И още веднага на следващата сутрин Авраам взима сина си Исаак и те тръгват към мястото, което Бог му е посочил. За да достигнат до мястото, те са вървели цели 3 дни. Това са 3 дни време, в които Авраам е могъл изцяло да си промени решението и да се върне, отказвайки да стори това, което Бог му е казал да стори. Не, до последния момент Авраам избира Бог пред най-ценното нещо, което той има в този живот. Неговия син, който е чакал десетки години да се роди. Но в момента, в който той тръгва да си надига ръката с ножа, всъщност да убие своя син, Бог го спира и му казва: Аврааме, спри, не дей да правиш нищо на сина ти. Аз видях, че ти се боиш от Бог и не пожали едничкия си син, когото толкова много обичаш, за мене. Точно в този момент Бог им предоставя овен, който всъщност е заклещен наблизо до тях, и Авраам дава овена за жертвоприношение. И точно заради тази постъпка, именно защото Авраам е бил готов да даде абсолютно всичко, най-ценното, което има в този живот, в името на Бог, Бог го благославя и го преблагославя. Сега отговора на въпроса: какво Бог изисква от всички нас? Нещото, което Бог изисква, това е нашето да. Решителността, готовността да дадем най-ценното нещо, което ние имаме, когато става дума за Бог. Да, аз ще дам всичко, когато става въпрос за теб. И аз ще те обичам с цялото си сърце, с цялата си душа, с всичкия си ум и всичката си сила, независимо колко ми е трудно, независимо дали разбирам, независимо дали съм съгласен с теб, Господи. Аз винаги ще те се доверя на теб и на твоя план за мен. Това е нещото, което Бог изисква от всички нас, приятели. Ние да предпочитаме Него пред всичко останало в този свят, независимо колко ценно То е за нас. Бъдете благословени, приятели!